колеги от общинска администрация, гости, журналисти. За мен е истинско удоволствие днес тук в залата на Общинския съвет да направим заключителна пресконференция на още един от текущите проекти в Общинска администрация Пещера. Но преди това ми позволете да благодаря най-напред на партньорите, господин Здравков, като кмет на община Садово, да пратя специални поздрави на кметовете на Батак и Стрелча, които повярваха и съвместно с нашите партньори от Съюз за България и Супрас Норвегия успяхме първо да кандидатстваме, да спечелим, а днес чухме, че и успешно отчитаме една иновативна практика не само в България, а и в Европейския съюз. Имаше много меки мерки, посещения в чужбина, чухте, изградиха се фотоволтаици в редица сгради, не само в нашата община, което дава на едно ново начало за алтернативни източници на енергия, което е част от проектните дейности на този проект. Колеги, благодаря ви от сърце. Мисля, че се справихме чудесно. Да си пожелаем бъдещи съвместни проекти заедно. Аз съм винаги отворен в партньорство с всички вас. Благодаря.